Добре дошли в света на Торей търговия на дребно. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+, който предлага гъвкав инструментариум за обучение на сектора на търговията на дребно. Нека проучим критичния аспект на финансовите задължения, в който всеки бизнес на дребно трябва да се ориентира. В динамичната среда на търговията на дребно спазването на финансовите задължения е един от градивните елементи на успеха. И така, с какви разходи се сблъсква предприятието за търговия на дребно? За начало има фиксирани разходи. Това са последователните разходи, които търговецът на дребно трябва да поеме, като наем, комунални услуги и застраховка. Има променливи разходи, като разходи за материали и доставка. Променливите разходи са пряко свързани с количеството на продуктите, които се продават. Управлението на инвестициите в инвентара е от решаващо значение за постигане на баланс между наличието на достатъчно запаси, за да се отговори на търсенето, без да се натрупват излишни запаси. Осигуряването на стабилни заплати също е задължително, за да запазите квалифициран персонал и да осигурите първокласно обслужване на клиентите. Търговците на дребно също имат отговорност да изпълняват данъчните си задължения и да спазват данъчните разпоредби, като ДДС. Правилното боравене с заеми или кредитни задължения се нарича управление на дълга. Това е критичен елемент за всеки бизнес. Поддържането на стабилен паричен поток гарантира, че търговецът на дребно може да покрие разходите и да се възползва от възможностите за растеж. Задължително е търговците на дребно да определят конкурентни цени, като същевременно генерират печалби. Следователно разбирането на маржовете на печалбата и създаването на цялостен бюджет за планиране и стратегическо разпределение на ресурсите е наложително. Като управляват финансовите задължения с благоразумие и далновидност, търговците на дребно могат да изградят здрава основа за растеж и просперитет. Научете повече за задълженията за търговия на дребно, включително наемане на персонал, лицензиране и търговски марки, като посетите нашия уебсайт www.toreyretail.eu. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+.